Здравейте, пичове, аз съм Дон Калибър и тази вечер ще стримаме малко в Next TV. За жалост, тази вечер стрима трябваше да бъде от брат ми, но в стечение на обстоятелствата се наложи той да замине на море. Блаземо. Тъй като цяло ще поемам аз тази вечер, ще стримам в The Pact, ще работя малко върху Nether Hub-а, върху някои други неща. Тъй че чувствате се добре, ще ли да дойдете, да погледате, като цяло... Да. Ще посна долу в описанието информация за Twitch и Hitbox и неща. Окей, чакай ви на Next TV, след 5 минути